И здравейте хора, днес ще играем Call of Duty. Ако ви хареса това видео, цъкнете лайк бутона, абонирайте се за канала. Целта ни е 5 лайка, а ние да започваме. Какво ще играем? Това. Старт. Да видим какво ще стане, ако не са силни противниците. И хора, нещо ми се бъгна телефона и затова не снимах толкова време видеа. И съм на училище, и имам домашни. Знаете. И така да започваме. Да видим колко хора ще убием днес. Побиха единия, сега търсим друг да убием. Къде е? Не, няма умра. Няма умра, викам. Хора, умряха, ама убих и един човек, даже не един, двама, трима убих. Хедшот. Няма много хора днес, нещо. Ама както и да е. Опа. Оп. Хора, не бягайте от мене. Оп. Нещо. Тези хора са слаби. Умрял съм само един път. Стой, да видим. От високо. Има ли хора? Май няма, ще скоча. Оп. Тук ме убиха. С снайпер. Ма нищо. Сега и тях ще ги убием. Убих двама. Един го запалих. Сега и другия. Ще го убием. И да видим какво ще стане. Къде са хората? Хора ми трябват. Какво стана? Да видим какво ще стане. Така. Така, тук няма. Убиха ме в гръб хора. Ето вижте. Гледах натам, ама убиха. Нищо. Случва се. Къде са? Бега двама. Може.
Презареждам се. Хора, къде сте? Искам да убия някой. Някой. Къде са? Хора, тук няма хора нещо. Извинявам се. Как? Как те са повече? Как ги убиват? Хора. Аре, играйте, бе! Как могат да набият? Как? Няма как да набият. Не. Елате ми тук. Елате ми тук. Хайде, какво стана, бе, хора? Нали бяхте много? Какво стана? Къде? Сега ще видя. Къде са? Оп, убихме. Убих ги. Сега трябва да ги убием. Къде са иначе? Хора, хайде по-бързо. Нямаме хора тук. Хора, къде сте? Умирай, бе. Събират се. Така, хора, мачкаме ги! Убихаме за тебе убих! Хора, имам проблем. Убиха ни. Къде са? Сега ще ги убия аз. Никой не може да убива моите хора. Трепите са хора. Давайте.
Зад мене? Как се оказват зад мене? Как? Това ми е... Не знам. Ами хора, не бихме, ама както и да е. Какво мога да кажа? Хора, това беше от днешното видео. От мен е бабай.